Господин Колев, труден двубой за вашия отбор. Тази загуба означава и край на амбициите за Монтана, за класиране поне в тройката. Какво не достигна на вашия тим днес? Детайли е доста неща, но конкретно в днешния матч не достигна така известна доза спортен шанс. Едно много добро първо по време, с доста ситуации пред противниковата врата. Единственият проблем, който виждах в играта ни, е да се справим по някой път с тези дълги топки към Мартин Тошев, който успяваше така да съхрани добре топката, да вземе първа топка в някои ситуации, но един единствен удар към нашата врата, мисля първото по време, смея да твърдя, че и в хода на второто по време бяхме по-добрия отбор, макар че гостите внесаха някакви корекции в системата си на игра, достатъчно влизане в наказателното поле, достатъчно желание от страна на играчите. Там не ни достигна точно с последния пас, в завършващия удар, иначе не мога да съм недоволен от представянето на играчите. Благодаря им за цялото това влагане, което направиха. А и естеството на матча беше такъв, че ние трябваше да играем задължително за победа, за да съхраним някакви шансове до последния кръг, за бараж или за промоция. Може би щяхме да подходим по друг начин, ако ни трябваше задължителна победа. Мисля, че това, което показахме като игра, може да, нали, някой да звучи еретично, но аз във втора лига не съм виждал някой да надигра отбора на Септември по този начин. Визирайки естеството на този двубой, оказа ли някакво напрежение, така тежестта на този сблъсък? Естествено, нямаме толкова опит в отбора. Така, вглеждайки се в двата състава, те са една компилация от много опитни играчи и добри млади играчи. При нас леко е нарушен този баланс. Знаете, отбора беше съставен лятото в този си вариант с доста нови и млади играчи. Нужно е да извървят своя път и този матч е, нали, един съществен урок за тях. Николай Митов само преди вас говори, че този отбор, както и вие споменахте, изграден е лятото от млади футболисти, които дори не са играли в предишните си отбори. Вие сте отскоро тук. Може ли да стъпи Монтана на базата на това, на тези резултати, които постигна през този сезон, за нещо повече до година? Надявам се да е така. Надявам се повечето състезатели да продължат да работят в клуба и с съответните корекции, които можем да направим в селекционен план. Да имаме една добра основа. Мисля, че тази година е положена една добра основа за целите, които има отбора. Визирайки това означава, че вие твърдо оставате на поста? Треньорската професия не е много твърда в България. Никой не знае какво ще се случи. Да, аз като от документи имам договор за още една година. Ще имаме разговори с ръководство. Аз също имам някои свои виждания за това какво можем да променим за по-добро. Надявам се да имаме единомислие по всички въпроси и да продължим да работим. Благодаря, пожелавам ви успех.